И здравейте хора, днес ще играем Brawl Stars и ще тръгнем Кордилиас на 25 ранг. Ще се опитаме. Виждаме, че излезна нови герои. Чудо се да го взема ли, обаче ще се събира за спайк. В шопа за 22 лева, 190 джема. Всичките скинове аутитата, но малко по-така. И така хора, ще тръгнем с Кордилиас, което е наистина рядко. И да, цяло. Нека да почваме, ще играем на нокаут. Ударете лайка на това видео. Се абонирате за канала, така много ще ми помагате. Защото този пин е много як и ми е любимият пин. Тук спайк го убихме. Скоро. Ако играете Brawl Stars, напишете долу в коментарите дали имате Legendary скинове. Аз нямам. И ако имате, напишете кой ви е любимия. Лично моя любим Legendary скин е Phoenix Pro, на Pro, който е много як. Сега някъде отиде. Ето я. Тя ма каже, който е много добре. И първият рунд беше за нас. Е, това спречи също много яко. Обаче, кой не получи виждаме Джемерико и го убихме, който е много добре, защото не става на малко. Спайк остава само и ние спечелихме супер. Така, първата игра изпълняваме квест. Изпълняваме квест и да. Нека почвам да играем. Хора, в това видео може да не успеем да стигнем Кордилиас на 25 ранг. Но ще има втора част, в която със сигурност ще стигнем на 25 ранг. Тук Пайпъра е убиваме и Емс също ще убием. Остава само Емс, който не би трябвало да не е проблем. Първо задава майкото лесно. Напишете в коментарите, освен Brawl Stars, коя друга игра играете. Аз ще сходя и ще пак отново стана Емс и то път съм трябва аз да убия. Знам да не страшно. Поръчах нещо вкусно да ми влаги. Надявам се да не са по-много добри играчи, защото няма много добре на нас. Тези определено са, особено Колет с този скин е много щупен, но какво се прави? Ето Колет дойде с мен и така, тук само манито
Така, браво на нашия. Тука летиме супер, който летиме супер и да, остана самичък. Така, убих я. Оставам на мъничко. Не, тук умирам, нямаше какво да направя. Бях влезнал и на манито пак. Ами... Хора, майше това от бием и други работи и като цяло да. Това ще има последната игра и ще обещавам, ще имам чел на 25 ранг. И да, полети ме тук и не е никак по-добре, аз нямам гаджети. Между другото, този скин на Пайпър е много як, обаче аз го нямам. Да, аз го нямам, което не е честно. И не мисля да членове си опитам много епик скинове, не ми трябва повече. Ще да дам, нали? Обаче, ако аз трябва да си спестял джебове си легендари. И да, цяло това е. И Пайпър би, да, Пайпър би. Много за Пайпър, много за Пайпър. Така, аз визам тук са всички какво убих Пайпъра на Пейнтър. Каза на мен си има Пейнтър горе раста. Пайпър ще убие след тя се покаже. Трябва да е лако бе. Купи и отварям за финал един стар дроп. Хора, митик! Митик! Митик, така! Добре! Митик! 3, 2, 1. Митик! Оба ми са Отис! То герой супер много го искам! Хора, let's go! Нов герой! Отис! Супер човек! Супер! Добре хора, това ще е било днешното видео. Абонирайте се, лайквайте и в другото видео ще играем с Отис. Така, благодаря, че гледахте.